Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И още нещо. Вчера за първи път бях на живо в TikTok и е доста готино, така че може да очаквате и друг път да включвам лайфове. А сега да видим какво ще открием днес. Неделника почвам режим и тръгвам на фитнес. Ага. Успех! О, да си почина малко. А, така. А, ти що си вкъщи? Еми, защото така. Днеска почивка. Защо направи събрата с мен? Беше фитнес за 2 минути. Неделника почвам. Ноември месец. До декември нямах никакво желание да ходя на фитнес и точно поради тази причина не съм ходил. И това най-вероятно заради това, че цяла година не съм изпускал. И то в един момент просто имаш нужда от малко почивка. И вече декември така съм се надъхал и ми се тренира. И айде, фитнесите затвориха. Чудесно. Днеш да речеш ли, приятел, като ти коте пате, слънце мишле, забравяш за истинското и име до края на връзката и това е факт. Между другото, да, горе-долу. Ай, честно казвам, аз много мразя да говоря по име, когато имам приятелка. Николай, управи лампата! Да ти приличам на електротехника. Николай, управи крана! Да ти приличам на водопроводчик. Николай, управи шкафа! Да, ей, какъв мъж си ти? А, Свети! Да, съседа оправи всичко. А! Така? Каза ли да преспя с него или да му сготвя? И ти какво му сготви? Да ти приличам на готвачка. О, не! Това е брутално! Закарани вътре в инспекцията, но това са ваксините! В фризер, а в един хладилник, който е на над 45 години. Браво, браво! Оказва се, че този хладилник е единственият, който е можел да бъде заключен с катинар. Така, от тук на там за такива безобразия. Да, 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 сигурно! Ама 100%! Колко от вас биха си направили ваксина, може да ми напишете долу в коментарите, защото аз посмъртно няма да позволя такова нещо да ми се инжектира. Га, още един хъплив факт. Схванахте ли? Хъплив? Като лъв? Ето и какъв е той. По какъв начин това ви прилича на лъв? По никакъв начин. Прилича ми на много неща, нека ви кажа, но не и на лъв. На мен на YouTube. Ние от НАЗ, Национална агенция за зодиите, обсъждаме проблема редовно. Винаги стигаме до извода, че съзвездието прилича повече на безкрак кон. Дева, това странно видео, Дева. Везни. Те няма да се обидят, ако ги наричате кантари. Скорпион. Пра-пра-пра баба ми беше скорпион. И не е жива сега. Това означава, че всички все някой ден ще умрем. Стрелец. Те винаги, ама винаги, винаги, без никакви изключения, уцелват туалетната чиния. О, майко мила, какви са тия глупости? А, стига, бе. Айде, някаква болест. Се съм виждал, ама чак такова нещо. Марине! А! Марине! Марине, чакай сега, стига дева. Сега, моето момче, виждам, че имаш много изгаряния по себе си. Са сисмата, връзвах ми едно китайско лампа, скрито за осветление, дед вика. И той нещо каза пад, направо сгорях целия, ти казвам. Ама ти имаш повече щупвания, отколкото изгаряния. Откъде бе, какво направи, какво стана бе? Ами, щото и смата и бая мед магасиха с лопатите. Ами, гасили са го с лопатите, вика. Какво да направя? О, не! Къде пиете вода, вие? Кой пие вода, бе, братко? Водата съдрежа микроби, бе. Аз пия само алкохол, пия бира и изобщо доктор Радева ми е забранила да пия вода! Ау! Това е като мен, само че с енергийните. И трябва да ги спра скоро. Емиле! Пак ли този? Стига ме ядоса! Нервичките ми вдигна. Направо, ох, ме побърка. Емилчо! Чак го заболя. Ален маникюр имате. Ноката на малкия пръст. А, просто така си чистим ушите, зъбите с него, затова го оставих.
Голямо чистене пада. Оригинален маникюр имате. Нохът е на малкия пръст. Просто така си чистим ушите, зъбите с него, затова го оставих. Голямо чистене. Мале, насълзих се. Ужас! Ужас! Само да изляза. Мамо, може ли да изляза? Да, разбира се. Измири чиниите. Да, изпрах прането, сгънах чершафите, направих пролета по чистене. Ма тя вече го е пребила. Слайх в паркета, принатапицирах тук мебели. А подреди ли? О, разбира се, всичко е подредено. Къде? Тук така ми се струва, не си подредила. Само да изляза. Изхвърли ли буклука, бе? Да, разбира се. Мисля, че с това вече ти отговори, че няма да те пусне. Момичета, Уинкс, съм разгонена. Пародия. Ние сме правили секс от цяла една седмица, песна ми от него. Е, друго си да прави секс принц Скай. Бо, моля ти се, Скай още се го търси в гащите. Фуа, ти не си поревала там. Сега видях, че ти и останалите момчета са се отбелязали във Фейсбук, че са в червения фонтан. Бързо, правете си по една клизма и да ходим при тях. Ние сме разгонена. Ужас. Не сме правили секс от цяла... Между другото, има много брутални пародии с Наруто, така че ако не сте ги гледали, може да погледнете. Мисля, че симптомите на COVID-19 да? Са същите, както когато жената ти гледа телефона, рибириш. Първо изпитваш трудности при дишането. После умора. Ледени тръпки. Да? Слабост, главоболие, болки в стомаха. И в следващия айде, момент, чатовете. Когато тя попита на кого е тоя номер, тогава почва яростна кашлица. И после? И после оставаш един месец карантина вкъщи, рибириш. Але... Много добре са го направили. Клак! Пак клак! Клак! Аз съм жаба. Клак! Клак! Лубя си мушици. Тука няма мушици. Ще отида до другата рекичка. Клак! Къде ми е ножа в този момент? Hey, hey, някой ти, да ръкъпа аз. Искам да ти кажа, че не си за мен! Между другото, да. Това как ще започнеш някакъв чат е много важно, защото... Ако е по този начин, аз лично не бих отговорил. Така, искам само да кажа. Не се прибирайте никога, когато сте пили. С тротинетка от тези. Защото се прибих три пъти, докато се прибера за 3 км разстояние. Е, бах ти майката! Щупих се от бой! А така тя е... изобщо здрава ли е вече? Питвам се да бъда максимално нежен, но в крайна сметка пак я сурках по земята. Пак я сурках по земята, вика. Майко! Винци, ракийка си попиваш, а? Тие ракия по 10 пъти на ден. На здраве! 10 пъти! Този човек си го пие ракия, докато спи! Много би човек. Черният дроб вече страда. Страда! Черният дроб вече е пострадал от тая работа. Да. Нещо не мога да казвам. Че той има ли избор черния дроб? Рано или късно свиква с този режим. Поне ракийката, поне ракийката. Тя не мога за един месец. За един месец. Правилно, 10 ракии на ден са много. 7-8 вече е по-приемливо. Обеща, че един месец няма да пие, съмнявам се, защото ще изпадне в дилир, вероятно. Кайба, не ти стиска. Да скочи ли? Фродо, ще се хвърля като стойта, гледай. И жегата. Студено ми е! Може ли ракийка? Айде вече, че съм гладен! И аз съм гладен! Старкия! Айба, обяд стана! Ще скачаш или да те бутна! Прекай, удрай! Юги, не! Може да оцеле и после да те осъди! Тя е права! Аз нямам адвокат! Три! О, не! Ау, колко си беден! Направи го, мармалат! Айде! Направиха го. Не гащите, а? Не ти стиска да убиеш човек, за да спечелиш игра на карти, Юги. Гади ми се от теб, малък пъзльо. Кайба, да никой не му пука за тъпата игра! Това е много добро!
Но, за жалост, ще трябва да приключим до тук. А на вас, ако епизода ви е харесал и искате още подобни, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!